السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. С помощта на Аллах, миналата седмица мюсюлманска общност Ахмадия с помощта на Аллах и неговата милост се проведе джалса салана в Великобритания. Алхамдулилlah, приключи благополучно годишната конвенция. Подготовката и планирането на джалса отнема месеци и всъщност подготовката за следващата джалса започва веднага след края на джалса и набира скорост през месеците и седмиците преди събитието. По време на джалса хиляди доброволци и работници, мъже, жени, деца и възрастни хора, всички непрекъснато се стремят да служат не само на ахмадите, но и на неахмадите гости от цял свят, които присъстват на джалса. В резултат на тази служба те тихо предават истинското послание на Ислам и Ахмадият. Тези доброволци със сигурност заслужават благодарност и аз се моля Аллах да приеме целия им труд, усилие да ги възнагради. Ами. Сред доброволците са и доброволците, които са работили в МТА, мюсюлманска телевизия на Ахмадия, които са работили усърдно за излъчването на джалса по целия свят. Те също заслужават благодарност. Екипът за прес медиа също са работили неуморно, за да предаде информация за хода на джалса и посланието на Ислама, Ислам и Ахмадия на различни новинарски издания по света. Тази година много млади доброволци от Младежката асоциация Маджлис Худамул Ахмадия в Канада са дошли и са помогнали с своя доброволен труд. С приключването на джалса младежи от Австралия също са започнали да идват с тази цел. И аз се моля Аллах да ги възнагради за техните усилия. Тези усилия и тази работа оставят положителен ефект върху гостите, които не са ахмади и посещават джалса.
Ще представя някои мнения и обратна връзка, получени от гостите, но първо лично изразявам своята благодарност и признателност към всички доброволци на Джалса за тяхната безкористна служба и в същото време те трябва да помнят да останат благодарни на Аллах за това, че им е дал възможността да служат на гостите на обещания Месия Селам, да изразят на благодарност от другите, трябва да ги подтикне да станат по-смирени и да работят по-усърдно. Както казах, ще започна да представям гледните точки и техните впечатления на различни гости и високопоставени лица от цял свят, които са присъствали. Например, един министър от Гамбия каза, че виждайки годишната конвенция Джалса ме е довело до дълбоко съзнаване, че това е едно грандиозно събитие, вкоренено в безкористна служба и мълчалива, непоклатима жертва. Сърцето ми бе трогнато, че такова мащабно събитие е започнало от малко събитие в Кадиян, посетено първоначално от 75 души и сега се е превърнало в глобално събитие, посетено от десетки хиляди. Аз също съм изненадан, че такова голямо събитие не изискваше полицейско присъствие, но всички приготовления бяха осъществени от доброволци, които бяха професионалисти в своите области, независимо дали са инженери или лекари. Аз бях трогнат от гледките и звуците на Беат, където видях една здрава човешка верига, свързана с халифа Евак, и изразявайки, че съм убеден, че успехът на общността не се дължи на никакви светски средства, а на резултат от нейната праведност. Хората са предали посланието с истинско желание в сърцата си. От Нигерия статут на крал е казал, бивш губернатор, може би, когато бях поканен в това събрание, аз не очаквах, че ще видя такава организация, такова братство, такава любов един към друг, такова гостоприемство, което ще запомним за цял живот. И ние сме научили много неща тук, които ще ги използваме в нашия ежедневен начин на живот. Чух много
речи, които съм научил някои неща, които ще използвам в живота си. Това не е само един призив, това е като един клон, едно голямо дърво, което има един клон и това е като едно дърво, което е непоклатимо със своите клони. Пример, програмите, които се осъществяваха на живо, те ме очудваха. Също неговата съпруга е споменала своите впечатления, че при жените такова уважение, толкова хиляди жени на едно място, с една огромна тишина, любов, усмивка, са приветствали гостите си. Аз мога да кажа и твърдя, че с уважението на тези жени аз видях истинското учение на Ислама. От Сенегал, бивш губернатор, е казал, че това, което ме е впечатлило най-много в джалса, е прекрасната организация на събитието. Доброволците са били мили и винаги на разположение. Аз съм слушал внимателно всички речи и имаше превод на различни езици, които са били налични. Основното послание, което отнасям със себе си е любов, мир и братство. От Люксембург един адвокат е дошъл и е казал, че 3 дни на джалса са се превърнали в едни от най-важните дни в живота му. Той никога не е присъствал на такова мащабно събитие, при това организирано от доброволци. Струвало ми се, че всички присъстващи са част от едно семейство и всеки доброволец е работил с усмивка на лице и е обслужвал всички, сякаш е най-важният човек на събитието. Той е бил трогнат и от гледката на международния беат и от това как всички се заклеват в вярност пред халифа на времето, халифа Евак. Така той също така е успял да се срещне с мен и въпреки, че в началото е бил напрегнат, нервен, притеснен, това нервно напрежение отшумя. Имало е някои неща, които е искал да каже, но не е могъл да се накара да ги изрече. Но халифа Евак, халафът,
някак си сам е засегнал тези точки един друг гост, който е приел общността, който преди е бил християнин, е казал, че винаги са му казвали, че вярата и музиката са тясно свързани и той обаче никога не е чувствал връзка с вярата чрез музиката. След като става мюсюлманин, той започва да се моли, но не успява да развие пламенност, когато участва в церемонията по международния беят. Най-накрая се разпалва към пламенни молитви и чувства, че е способен да развие духовна връзка с Аллах. И в този момент това чувство се запазва и в молитвата, която се провежда след международния бед, той е толкова очарован и развълнуван от това, че когато напуска залата за джалса, дори не осъзнава, че е забравил да си обуе обувките и отивайки на тоалетна, той забелязва, че един доброволец е забелязал, че той е без чехли в тоалетната и той няма обувки. Доброволеца предложил своите, което също много силно го е развълнувало много. Един друг гост от Чехия е казал, че не може да изрази истинските си чувства относно джалса с думи и е казал, че ще се върне и ще каже на колегите и студентите си, че това е духовно трогателно събитие, което те трябва да преживеят сами. Той беше много доволен да се срещне с Ахмадите и беше доволен да види как една вяра обединява хора от цял свят във връзка на любов и братство. И след обращението на халифа, той каза, че е получил по-дълбоко разбиране за ислама и праведността. От Казахстан една дама е казала, че това събитие е оставило един вечен и вековен белег в мен, който ще е един позитивен, виждайки вярата на хората, прекрасните им примери, неизброими, как се възпитават, превъзпитават едни малки млади деца и как едни голями деца живеят в мир с различни народности и националности. И всеки говори с цел мир. От един професор по право от Съединените щати е споделил, че е посещавал различни конгреси по света, но Джалса Салана UK е в собствена категория. Той се е срещнал с хора от над 100 страни. Той каза, че мирната и любяща атмосфера
е наистина уникална. Той оцени различните изложби и беше развълнуван да види високо квалифицирани професионалисти в различни области, които предоставят доброволческа служба за джелса. И аз съм видял толкова образовани хора, интелигентни хора, високо поставени хора, но те служиха в своята служба мирно. От Бразил един гост казва, че аз съм учуден, виждайки хората как приготвят толкова много храна за всички гости и тази храна не свършва. И това е 3 дни без почивка. Един друг професор от Филипините, който е приел ислама, след като е бил християнин, казал, че въпреки, че посещаемостта е била над 50 000 души, виждайки мащаба и обхвата на джелса, събитието се е почувствало още по-голямо за него. Той бил трогнат и изумен от работата на доброволците, които са дали живот на временен град и са осигурили всички необходими средства, качество, което може да доведе до голяма промяна в обществото. Той бил щастлив и да види голямата отговорност, с която малките деца работят. Той дошъл, за да научи, че Чодри Зафруllaхан е Ахмади и научил за постиженията на доктор Абдусалам. Виждайки как малки деца поднасят вода на гостите, също деца на 14 годишна възраст, може би, как тичат и раздават и носят, зареждат храна на гостите с усмивка. Това ме впечатли много, че вие сте една прекрасна и задружна общност. От Ел Салвадор един представител гост в Централноамериканския парламент също е присъствал на джелса Салана UK за първи път и основният му извод е бил как трябва да живеем в ежедневието си, оприличавайки го на клон, който изсъхва, когато се отдели от дървото, защото дървото му дава живот. По същия начин, ако се отделим от Бог, тогава и ние ще станем безжизнени. Той също така оцени напътствията на халифа Евак в неговото обращение относно военния мир след среща си с мен. Той осъзна, че наистина е добре, аз съм добре запознат с моята общност по целия свят.
т.е. че халифа има пряка връзка с джамата на целия свят. Аз съм впечатлен дори от малките неща, които човек е помислил за гостите си. И аз исках да имам още повече време да остана и да прекарам с вас. След срещата си с халифа Евакт, разбрах, че халифа Евакт е много информиран и има връзка с своите членове в джамата. От Белиз една гостенка казва, че съм от много малка страна и моя град е сигурно около 50 000 души. Ако 100 души се съберат и почват да се карат, да има разправи и скандали. Тук съм видяла над 50 000 души също, но не съм видяла една съпротива в някого и да има да се скара някой с някого. Нямаше вражди един с друг към друг. Аз искам да кажа, че аз съм от днес една Ахмаде мюсюлманка. От България също имаше гост, господин Свилен Пенков, който е генерален секретар по труда и социалната политика. Той е посетил Джалса Салана и различни градове в Германия. От Джалса Салана UK е бил впечатлен от изключителния мащаб на мястото на Джалса и създадения временен град. Той е намерил речите по време на Джалса за интелектуално стимулиращи и много информативни. Той е бил развълнуван и от различните изложби, които според него са били отлично представени. Аз се научих много от тези речи. Ректорите са представили своите речи в най-добър начин и се надявам, че слушащите са разбрали и ще научат нещо. Също за децата е имало възпитателни програми и представления. Занимание е имало за децата също. От Танзания един гост разказа, че в тази джалса аз съм много удивен. Останах удивителен, че това е една специална джалса от вас, която вие сте различни от останалите. Преди само съм слушал за вас, но днес с очите си видях една голяма общност, която е специална и чрез наставленията на своя халиф постига мир и помага на човечеството, както изграждате кладенци, помагате на училища, университети, болници и помагате на човечеството, вие служите на човечеството с своята сила и дух.
Наистина искам да ви кажа, че аз ви подкрепям и се радвам на това, което съм видял. От Сенегал, един друг гост, който е член на парламента, казва, че аз съм видял със своите очи как в хората, в техните очи има уважение, мир и любов, братство. Аз не мога да изброя с думи какво съм видял и научил. Такива сърца съм видял, които прощават. Видях усмивка и любов в сърцата на хората. От Косово професор и доктор, известен с академичните си постижения и престиж, също е присъствал на джалса. Той каза, че е видял практичен образ на уважение и организация във всеки отдел, което наистина си струва да се оцени. Всички го посрещнаха с искрено и радостно гостоприемство, което остави голямо и положително впечатление върху него. В тази епоха, когато има толкова много погрешни схващания за религията в различни части на света, посланието, отправено от халифа Евакт в речта си, се оказа изключително навременно и полезна за мен, която много ме впечатли. Това е как да живеем сред обществото и да бъдем полезни в днешната епоха сред обществото. От Испания един друг гост казва, който е кмет, казва, че това събитие от различни държави и националности е урок за мен, как толкова различни хора могат да живеят на едно място без проблем. И аз видях как може чрез такива ваши дела да покажем навън мир какво е. Един друг гост казва, че видях и се разходих около джалса и не съм видял нито една съпротива някъде, не съм видял никъде някакъв проблем, не съм видял някой да се кара с някого. Уверих се с очите си, че това не е заблуда и това наистина е истина. И аз искам това да не е само за вас, а да бъде така и за нас, което ме впечатли. От Боливия един журналист също е присъствал на джалса и го описа като
невероятно преживяване, който беше трогнат от речите, произнесени от халифа Евакт. Той каза, че това е събитие и това събитие ще остане завинаги отпечатано в сърцето му и е такова, че може да доведе до познаване на Бог. Той каза, че това събитие разсейва вековно схващане, че исламът потиска жените. Всъщност това събитие показва как исламът почита, уважава и овластява жените. Исламът дава права на жените, дава уважение на жените. От Косово казват един друг гост, че слушайки речта на халифа, е чул съвета как се дава съвет на своите доброволци с усмивка и да бъдат загрижени за своите гости, но аз не очаквах, че това ще се случи на утрешния ден и те ще изпълнят това. За съжаление, на мен ми при уша, почувствах се зле, нещо ми стана и не видях само как 6 лекара се събраха около мен, спешен екип, как изведнъж всички така бяха загрижени за мен и се почувствах един ценен. Един друг гост казва, че впечатлението ми е как се уважават хората един към друг, как децата подават чаша вода на гостина. В днешно време това не е останало. Един друг гост казва, че аз съм посещавал много конгреси и събития, но такова събитие като днес през живота си не съм посещавала и това остава един спомен за моя живот. Тези 3 дни бяха спомен, ще остана спомен за мен и това е един урок за мен. Един гост е казал, че това е доказателство, което съм слушала през дните и съм чувала преди да дойда за това събрание, но тук очакванията ми се надминаха.
तो पता चला कि इस्लाम के एक Виждайки организацията и होने का बेहतरीन सबूत компетентността на आपकी доброволците जमात към медията और आपके जलसे का и ये पुरअमन माहौल है, इस कदर बड़े удобството और वसी मजमे को за के बावजूद हाजिर гостите, अमन और सलामती की खुदा दी। това ме कहते очудваше हैं जलसे के आखिरी दिन през цялото време, इन्होंने въпреки че съм католик. टीवी चैनल टीएन पर जलसा की लाइव नशरियात नशर की Аз और ताकि नाजरीन को भी увеличих ये माहौल दिखाया своите जाए знания और इस बात и पर भी जोर представа दिया за ислама. कि इस्लाम एक अमन और सलामती का मजहब है От और Литва जमात की една हैसियत भी जमात को гостенка हैसियत е देने पेश की। казала, след като е прекарала कहते रहे कहते हैं आपका сред खलीफा мюсюлманите по време на тази जलसे का джалса, इफ्तिताह е जलसे का научила का много खताब इफ्ताही и खताब след като е ये मसला чула उठाया обращението जिसमें на तकवा की बात उन्होंने की जो халифа दीन की към असल है। жените във втория ден, погрешните изхващания за жените в इसे इस्लाम के ислама लिहाज से अपने इल्म और са मालूमात में били बहुत разсеяни इजाफा करने का मौका и मिला। тя е научила, че уважението, लिथुआनिया के почитта и грижата, които सूफी исламът отдава सफीना на жените, मार्की विचले साहिबा कहती हैं कि जलसा सालाना के मौके पर मुसलमानों में रहकर от इनके तौर तरीके करीब से देखने का मौका मिला, Швейцария, कुछ नया सीखा। една कहती हैं гостенка, उसके इन която सवालात सुनकर защитава इस्लाम में औरत के правата मकाम на के बारे में बहुत सी човечеството, गलतफहमियां दूर हुई। ये जानकर казва, खुशी हुई कि аз इस्लाम имах औरत को इज्जत възможността да और усетя उसके बाद ये हकूक़ की братството तालीम देता है। на тези хора отблизко खुताब नहायत и मुतवाज़न मुदल्लल और दिल को छू लेने वाला था। подкрепата मुझे на इस्लाम के बारे में човечеството, मज़ीद да видя मुस्तफ़ अंदाज с में очите सोचने का си मौका फराहम किया। какво правят за човечеството тези хора. Това е един прекрасен характер, който सिलसिले имат से क़ायम मुत्तहिदा те. की ह्यूमन राइट्स И колко प्रेसिडेंट мило отговаряха на моите मरियम बुरकेशी въпроси. कहती हैं मेरे लिए एक Аз मुनफरद съм तजुर्बा था щастлива, और че се इज्तिमा में запознах शिरकत с के ज़रिए मुझे с ऐसी मजहबी историята, बरदरी को учението करीब से देखने На और समझने का Ахмадия, मौका मिला जिसके बारे में मैं पहले मेरी मालूमात महदूद थी। रज़ाकार тя और शुरका е मेहमानवाजी била शुरका की впечатлена от मेहमानवाजी खदमत различните अखलाकी और अखलाक और екзибиции, които खुश са अखलाकी अखलाकों ने били मुझे बहुत съставени मुतासर през किया। тези дни. हर एक नायत खंदा पेशानी से मिलता, सवालात के जवाब मुझे देते और हमेशा इस बात को तैयार रहते कि हम सवाल के जवाब दें, जिसकी वजह से मुझे जमात अहमदिया मुसलमान की तारीख़, रवायात और बुनियादी इक़दार को बेहतर अंदाज में समझने का मौका मिला। От मुसलमान Италия नुमाइशों की भी तारीफ़ की है इन्होंने कि बहुत दिलचस्प नुमाइशें थीं जिसमें तारीख़, इंसानियत की खिदमत के मंसूबों और हर शख्स една में гостенка е उसकी खिदमत казала, का मौसर अंदाज में पेश किया गया था। ख़वातीन के किरदार से मुतल्लिक़ नुमाइशें че ख़ासतौर पर аз съм उलमा की очудена मिसाल साबित हुई как कि उनके ज़हन може में इस मौजू को да जान има के अपने такива नज़रिए से समझने का възпитани деца, मौका फराहम किया। които да ट्यूरिन इटली से प्रोफेसर поднасят вода फेडरिका सोना साहिबा непрекъснато на гостите. कहती हैं कि जलसे सालाना में उन्होंने दूर अंदेशी और रूहानियत का एक खूबसूरत Те मिजाज अपनाया। приемаха своите гости с усмивка и радост. उन्हें दूर अंदेशी और रूहानियत का एक खूबसूरत इम्तिजाज नजर आया। अखली नुक्ता नज़र से देखें Аз съм се तो हैरान कन срещнала बात с यह है някои कि सारा семейства, निज़ाम жени, мъже и जिस деца उसलूबी से चल и रहा था, съм виждала как ми जिसे правят हवा път, अपने साथ как लिए जा रही है, се отнасят छोटे към से мен, छोटे с какво रजाकार से внимание पानी पिलाने वालों के साथ लेकर се बड़ी मशक्क़त के посрещам. कारकुनान, Аз सब съм में एक ही очудена थी на такова नरम मिजाजी, уважение. खुश अखलाकी और मुस्कुराहट मुश्तरक थी। Те са наистина जज्बाती तौर पर духовно मैं कहती हूँ приближени कि към एक बड़े своя रूहानी Създател. ख़ानदान में खुश आमदीद कहा जाता था, जा रहा हो इस तरह लग रहा था। Аз съм मेहमान तो उन्हें बड़ी खुशी से कबूल किया। впечатлена от тези जलसा качества उन्हें на मौक़ों से पेश тези आया хора, जाता। на общността. कहती मेरी मुलाकात कई मर्दों और औरतों और बच्चों से हुई जिन्होंने इनके साथ मुस्कुराहट बांटी, रास्ता ढूंढने में मदद की या अपनी ज़िंदगी के तजुर्बात कभी दर्दनाक, कभी खुशगवार और कभी रोशन ख्याल बयान किए। Един друг гост казва खासतौर पर रूहानी और तारीख как पहलू е को जिक्र करते हुए възможно कहती हैं
толкова различни националности, хора, които говорят различни езици, всеки да слуша своя превод, да седи в мир и да поглежда с усмивка другия. Как е възможно всичко да е подготвено организационно и как е възможно тук да се излъчва всичко и да се разбира и от единия свят в другия, от едната страна в друга страна. Един гост от Канада, който е споделил, че той е споделил, че организацията на Джалса е била отлична и всеки доброволец е работил с пълния си потенциал. Не е лесно да се проведе такова мащабно събитие, но беше впечатляващо да се види начинът, по който това беше направено от доброволците. Метин Бузан, един професор от Турция, който е професор в един от университетите, той казва, че подготовката, организацията и отношението, аз съм впечатлен, и вярата, условията на тази вяра, условията на беят. Според мен, вие сте мюсюлмани и тази стена, която издигат между вас в Пакистан, че вие не сте мюсюлмани, за мен е изцяло погрешна. Вие сте наистина мюсюлмани и много добри мюсюлмани, виждайки уважението и отношението към жените от ваша страна и към гостите. Това е рядко срещано днес от Франция. Един гост каза, много мирна атмосфера бе създадена през тези дни, много спокойно отношение. Всеки трябва да вземе нещо със себе си за вкъщи. Аз искам да благодаря, че това, което съм видял, мюсюлманска Ахмадия, което допринася за мира и човечеството, това е рядко срещано. От Белгия един журналист каза, е споделил, че въпреки, че е присъствал на Джалса в предишните години, е бил особено впечатлен от обращението на халифа Евакт към дамите, в което той ги е посъветвал не само да придобиват религиозни, но и светски знания и ги е насърчил да се отличават
във всяка област. बेल्जियम से एक जर्नलिस्ट हैं, वो कहते हैं ये पहले भी मैं शामिल हो चुका हूँ, लेकिन इस साल कहते हैं मैं इमाम जमात के Един гост, който също е посетил जिसने औरतों को нашите encourage किया места на कि общността, ना सिर्फ वो दीनी इल्म казва, हासिल करें बल्कि दुनियावी इल्म भी हासिल करें че और दुनिया के हर शोबे में आगे बढ़ें। попита веднъж какво те направи Ахмади. Той каза, че братството и единството на тези хора. जापान से प्रोफेसर मेनेसाकी हिरोको साहिब आए, उन्होंने जमात अहमदिया पे एक तहकीकी किताब भी लिखी है, जिसके लिए वो रब्बा भी गई, कादियान भी गई और मुख्तलिफ जगहों पे गई। बड़ा गहरा इल्म है इनका। कहती हैं कि एक जर्मन नौजवान मुझे मिला जलसे में, उसने आज ही बैत की थी। मैंने उससे पूछा कि तुम्हें किस चीज़ Други पे बैत करने гости, का मजबूर किया है। कहने लगा कि जलसा които के са от माहौल में Гърция, अहमदियों के भाईचारे और मोहब्बत казват, बाहमी че मोहब्बत ने मजबूर किया है। аз, оставяйки Гърция, съм дошъл тук и разбрах की बड़ी तारीफ की है इन्होंने। приближаването на човек с Бог. Това е едно лично отношение, което съм получил тук. И इस तरह आर्ची साहब जो कि इंडोनेशियन है, от गांव में अपनी Латвия नानी гост नौ मुसलमान गैर अहमदी एलिया के साथ रहते हैं। е казал, कहते हैं दावत मिली तो मेरा सोचा ही एक रूहानी सफ़र है, मुझे अल्लाह ताला के करीब लाएगा, той इसलिए е मैं जापान छोड़ के запознат यहाँ с आ गया। тежките условия на Ахмадите в Пакистан. और फीफा Аз कराची में получих मुझसे ज़्यादा всички असर छोड़ा। мои отговори, जमात които में бяха мои जो въпроси и नौजवान техните पढ़ रहे थे отговори ги उसने मुझे получих गहरा असर тук, छोड़ा। през дните на това събрание. От Гърция една друга гостенка каза, че това е едно मेहमान हैं, красив लॉ опит, प्रोफेसर, който съм дошла тук. पॉलिटिकल साइंस में मास्टर किया हुआ है इन्होंने। Екзибицията за Review of Religion. के खिलाफ जुल्म व ज़्यादती और Това नाइंसाफ़ी। ме насърчава много. कहते हैं इस्लाम और अहमदियत के बारे में मेरे जो सवालात थे, जलसा के दौरान मुझे मेरे तमाम सवालों का जवाब मिल गया। फिर Аз यूनान के बहुत забелязах като гостенка нещо, че някои жени खूबसूरत तजुर्बा था। не अल्लाह ताला मुझे са हर एक मेहमान के साथ спазвали मेहमानों के साथ своето बहुत облекло दोस्ताना और मददगार като था। останалите नुमाइशें жени बहुत अच्छी थी। и мъжете не сваляха रिव्यू ऑफ поглед, रिलीजन някои мъже की от इस्लाम की तारीख के बारे में като बताएं। останалите мъже. मैं कई घंटे गुजारता Халифа रहा। Евод каза, че аз въпреки, че съм ме предупредил सारी да हकीकों के спазвате बारे में тези неща, मुझे बताया गया। вижте как хората एक ви बात कहती हैं, наблюдават и след बहरहाल това तारीफ ви करने के казват. बाद एक कहती हैं मुझे नापसंद बात, एक बात ऐसी जो मुझे पसंद नहीं आई, और वो ये कि बाज़ ख़वातीन इस्लामिक ड्रेस कोड यानी पर्दे की अच्छी तरह पैरवी नहीं कर रही थी, और बाज़ मर्द भी क़ज़े बसर में कमज़ोरी दिखा रहे थे, बावजूद कि मैंने इस बारे में ख़ास तौर पर तलकीन की थी। तो मनफी तबसरे को भी हमें अपनी इस्लाह के लिए सुनना चाहिए। बस जो От बेहतियाती करते रहे हैं Полша हमें याद रखना चाहिए един गैर हमें гост, बड़ी गहरी नज़र से देखते हैं, और हमें उन्हें कोई ऐसा मौका नहीं देना चाहिए जिससे इस्लाम की हकीकी तस्वीर един नजर आए। професор, който спазва, който जैसे कि तकरीरों के दौरान मैंने हर वक्त काम किया защитава правата और на वास्ता पड़ा था човечеството, कि लोगों गैरों को ऐसा मौका ना दो कि जो हम पे जलील също и हैं। преподава право. Аз съм впечатлен, виждайки отношенията на хората и програмата.
срещата ми с халифа и моите страсти, които усетих, аз не мога да ги опиша. Аз съм впечатлен. Аз каквото научих тук, ще го отправя това научено нещо до своите студенти и те да го знаят. Това са малкото впечатления и коментари от гостите, които бях избрал. Отразяване на пресата на Буддийската конвенция каза, че Джелса е получила широко медийно отразяване благодарение на усилията на екипа за прес медиа. Британският вестник Таймс също е отразил събитието. Имаше 16 печатни статии за Джелса, читателска аудитория от 10 милиона души, имаше 35 радио предавания и 6 телевизионни предавания с приблизителна зрителска аудитория от 7,2 милиона души. Имаше и 530 хиляди гледания в социалните медии, а друг доклад споменава, че милиони гледания самите екипи за прес и медиа достигнаха до над 528 хиляди души. Също това в Африка са подготвени над 157 новинарски репортажа, достигащи до 6,3 милиона домакинства. Повече от 18 африкански телевизионни канали излъчват Джалса, достигайки до приблизително 3,5 милиона души в Африка. Един гост казва: аз съм получил тук един прекрасен опит с присъствието си. Знам, че никъде другаде такова присъствие не би ми дало такъв опит и урок. В МТ Африка се работи доста усилено. Те са изпратили 157 репортажа на различни места и над 18 африкански телевизионни канали излъчвали Джелса, достигайки до приблизително 3,5 милиона души в Африка. Аз се моля Аллах да установи положително въздействие на тази Джелса върху членовете на общността. Също не ахмадите са дали казвайки своите впечатления, казват, че аз съм учител в Сиера Леон. 3 дни съм слушал събранието. Най-много ме впечатли, че членовете на общността имат пряка връзка, дълбока любов и връзка с халафът. Казва, че аз трябваше да отида неделя на църква, но аз отидох в джамията и реших да слушам третия ден с финалната сесия на събранието. Аз сега разбирам защо ислам и Ахмадият се разпространява толкова бързо и усилено. Нека Аллах установи положително въздействие на тази джалса върху членовете на общността, като същевременно напътства и не Ахмадите ги довежда до истинския ислам. Амин.
अब मैं समझ गया हूँ कि जमात अहमदिया मुसलमा दुनिया भर में इस कदर तेज़ी से क्यों फैल रही है। इसी तरह और बहुत सारे पादरी हैं और लोग हैं पढ़े लिखे, उन्होंने अपने दस्तखत भेजे हैं। अल्लाह ताला इस जलसे के जहाँ नेक असरात तमाम जमात के अफराद पर कायम फरमाए, वहाँ लोगों को भी की रहनुमाई फरमाए और उन्हें सही इस्लाम और अहमदी की तरफ राग़िब करे। अल्हम्दुलिल्लाह नहमदुहु व नस्तईनुहु व नस्तगफिरुहु व नुमिनु बिही व नतवक्कलु अलैहि व नऊज़ु बिल्लाहि मिन शुरूरि अनफुसिना व मिन सय्यिआति अअमालिना मन यहदिहिल्लाहु फला मुदिल्ल लहु वमन युद्लिल फला हादिय लहु वनशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह वनशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु। इबादल्लाहि रहिमकुमुल्लाह इन्नल्लाहा यअमुरु बिल अदलि वल इहसानि व ईताइ ज़िल क़ुर्बा वयन्हा अनिल फ़हशाइ वल मुनकरि वल बग़ि यइज़ुकुम लअल्लकुम तज़क्करून। उज़्कुरुल्लाह यज़्कुरुकुम वदूहु यस्तजिब लकुम वलज़िक्रुल्लाहि अकबर।